изпия малко, че ми стана много. И така да го изпиваш, защото след това всякото човек трябва да има нещо. Майко! И в каянието ще ядат ласаби. Почвам ли аз? Ще съм пас тази вечер. Кое от двете е твоето? Това е моето. А не вземай си го, че е по-малко. Анита започва. Не, човек, може да... Аз съм първа. Добре, айде. Ти цялото? Да. О, майко, Чакай. Да се видя. Чакай бавно. Бавно, пасам по горе, маля, вече ми е топло. Аре дай мене, какво снимаш ласабито? Давай, бе. Следете. Не вярвам ли? Аз обичам ласаби. А те са пречисте. Абе, по принцип обичам. Не. Майко, често. Не ми е много. Вече ми минава. Мисля, че е много богат. Може да се питам защо плачеш. Защото много те обичам. Даже и... не, вече ми е супер, мога да взема другата част. Айде, че си. Ето много вкусно, бе. Ето и четена Анитка малко е размацана. Какво да се обера ли? Не обери, а дори оближи. Да, бе, да. Айде, дай. Мога да взема още едно пакетче. Да, със сигурност. Мерси много. Притесниха се за нас. Много приятно ми стана. Имаш ли какво да се обличаш? Тя е направо кръвта и червена, бе. Давай. Не ми е толкова люто, да, че искам още васаби. Ти сега остави ми маничко за сушито, няма с какво да ям. И ту имаш. Добре. Тя се подготвя из чашка. Студили ми. Аре бе, човек, страх ме. Айде го на мене, като ще се правиш. Аре, какво се правиш? Аре, това не е честно. Ани, я ме погледни. Ани. Плачеш ли? Какво да?